Здравейте ви, Блок 7, аз съм OPG и това е 14 епизод на как се прави. И в този епизод ще ви покажа как да си направите ето това. А то е прозрачен нотепад. Така. Цъкате там в браузъра си и влизате в този сайт, ще има линк в описанието. Теглите от тук. Запис на файл. Изчаквате да се изтегли, прехвърляте на работния плод или там в която папка искате, разархивирате и просто стартирате нотепад и ето, имате вече прозрачен нотепад. Това беше един прост и лесен урок. Надявам се да ви харесват уроците и да следите поредицата и довиждане. До следващия път.